Това е мини куфър на марката Perfect Line. Размера на куфъра е 40 на 30 на 20 без колелцата и е подходящ за безплатен ръчен багаж на някои авиолинии. Колелцата се махат много лесно посредством копче. Така, това е цялостното изпълнение на куфъра. Куфъра е ABS като материал. Това е опция за заключване на куфъра с ваш персонален код. Сега ще покажем куфърчето отвътре. Така изглежда мини куфъра отвътре. Сега ще покажем дръжките на мини куфъра. Тук куфъра е вече с махнати колелца. Това е дръжка за носене и дръжка за тегляне на куфърчето. Предлага се в различни цветове.